Здравейте, дами и господа, много видео от мен отдавна не бях правил. И причината за това е, че буквално бях наспамен вече на този етап. Съм абсолютно наспамен и сатуриран с щуроти и глупости, които се случват в нашата мила китна родина и по света и у нас. Всеки път, когато си мисля, че тия наши олигофрения на посолството помяри, не могат да направят някаква по-голяма пръстотия, те на следващия ден ме затапват. Буквално му остават без дъх. Направят днеска някаква поредното издевателство, поредната държавна измяна, предателство, и на другия ден те ме затапат с още по-голяма изрощина, още по-голямо предателство. И то човек буквално изпада в състояние, в което не може да се осъзнае вече къде се намира това. Почвам да се задава въпрос, това реално ли е, случва ли се буквално в някакъв епизод на Зоната на Здрача ли съм навлезнал, в Черното огледало, Outer Limits и някакви други такива деспотични сценарии. Пълна изрощина и олигофрения. Тия боклуци сега на посолството, абсолютно предателското правителство, всеки ден само и само ескалират ролята ни в Третата световна война срещу Русия и Китай също. Третата световна война, която тече от години, за която говоря и обяснявам в тези клипове между САЩ, хегемонията, англосаксонците и така наречените представители на многополярния свят, Русия, Китай, Индия, БРИКС, останалите. Тия олигофрени от ден на ден, всеки ден гласуват все по-голяма помощ, все по-голямо вътрене между шамарите, все повече навличат в Третата световна война. Гласувате си така по някакво си тяхно усмотрение помощи за тази пропаднала нацистка коча на Украйна. Сега последното изстъпление гласували даже олигофрените, българското небе сега ще го давали, да се обучават там бандеровските нацисти, буклуци, да се обучавали, ни предоставили небето, да ни летяли там с F-16-ките. И от това вече това е ясната провокация, ясният фалшив флаг, която ще навъвлече и нас в тази война. Това го говоря от 2 години. И всичко това се случва с такива невероятни темпове, това предателство и това увличане в войната ни. Направо не мога да го повярвам. Вече оръжието ни продадаха на киевските буклуци и нацисти. Сега земята ни дават, ще обучават батальони, гарнизони, то помяр Тагаренко. Въобще глупости направо човек да му изхвърчи мозъка през ушите. Някакво невероятно предателство. Тия са такива буклуци, такива врагове на България и на българския народ, каквито никога не сме имали. Имаме абсолютно вражеско, антибългарско продажно правителство, която целта му е малкият пръст не може да си мърднат за някакви вътрешни български проблеми. Видяхте какво стана преди 1-2 седмици, когато заваля първия сняг. Заваля снега, 20 см сняг и цялата държава блокира. Бедствие. Без тока по цяла седмица седяха хора. Пълна катастрофа. И тия гомневци нищо не може да направят свясно за България. Нито като инфраструктура, енергетиката ни унищожиха. Но единственото, което могат да направят е да изпълняват заповеди на посолството, от ден на ден да въвличат в войната, в конфликта, небето ще ни предоставят. И сега представете си, естествено, ако извършат, не дай си Боже, както се очертава, извършат някаква въздушна операция, тия украински малумици, олигофрени, от наши летища срещу руски цели, и ето това е, директното въвличане. И после, когато отвърне Русия на удара, когато нападне, същите тия гумнари, американски недоклани, помяри, фашунгерски, ще закричат в хор: "О, вижте, гадната тук Русия нападна, агресорката атакуваха на и нас." По такъв идиотски, кретенски начин ще го извърти малумната краварска недоклана трансджендърска пропаганда, че въпреки целенасочените тапашки провокации, пак ще извърти пропагандата да изкарат руснаците лоши. А ние буквално вече биваме въвличани в конфликта, като активна страна. От наша територия ще излитат самолети и ще атакуват руски цели.
ще атакуват Крим и какво да правят руснаците? Той аз съм на тяхно място и аз ще ги изшивам, ще ги избъскам тия помярито, където са в България. Боклуци допуснали го това предателство. И това се случва и така седи. Това, което е най-изумителното, е, че го допускаме. Боклуците. Конституцията ще променят. Как така ще променят тази конституция без да се свиква Велико народно събрание? Нали, аз като дипломиран юрист, това беше едно от основните неща. И в самата конституция е записано, че конституция може да се променя само с Велико народно събрание. И правят някакви такива абсолютно бандитски, криминални ала-балата. Така си гласуват с обикновено народно събрание, американската сглобка, българофобска, така ще си променя конституцията. И за какво се прави това? За цел да затвърдат техния колониален фашизъм, да урежат правомощията на президента, защото не искат да имат никаква конкуренция за тяхната тирания и диспутия. Не искат да имат никаква друга институция в България, която може да им попречи на предателство, на грабежа. Само те да си властват по мярите на посолството. Предателите. Тагаренковци, пъпата, дъбата, тикви, малумици, изроди. Недоклани фашунгери. И аз, мен ми е сюрреалистично как изобщо го позволяваме това и го допускаме. Това предателство е така пасивно, седим си, няма никакви проблеми. Земята ще ни разпродадат, гласуват абсолютно безропотно и безпроблемно внасяне на ГМО лайна боклуци, с отровиша на тъпчат вече. Пълно разграбване, пълно предателство. Буквално те се сигурно от ден на ден имам чувство, че им е поставена задача от ден на ден да направят възможно най-голямата антибългарска предателска постъпка и да я затапат. Те просто направо се конкурират с предателство. Тия докато просто ни бъдат изтрепани, ни бъдат изправени пред Народен съд, разстреляни тия боклуци, те няма да се спрат, докато ни наунищожат. Това, което трябва да се има предвид, че имаме работа с открити врагове на България, на българския народ. Ама буквално те са във война, те воюват срещу нас. Това не знам дали го осъзнават. Буквално воюват срещу България, срещу българския народ. Единственият интерес е само да обслужват заповедите на посолството и това е. България и българския народ 5 пари не дават за него. Само да се чуват какви порази да направят, да изсерат войната и после да забегнат на островите, като кирчовци и кокорчовци, как си признах. Само че там е работата, че колко от вас имат острови, където може да избягат. Пък и дори да имаш остров, за какво трябва да си предсакваш, пребаваш държавата, народа, такива глупости, да допуснеш най-страшно. Да го вкараш в война, в конфликт и то срещу държава, която нито ни е враг, нито ни е заплаха, визирам Русия, нито нищо. Всичко това е инспирирано от една трансатлантическа, ненормална олигофренична пропаганда, на които се вързват някакви абсолютно интелектуални планктони и морални такива. Пълно безумие. Продажба на земя, ГМО, блокираха закон. Ево в случая на Тошко Йорданов от Има такъв народ, че блокираха му предложение да се забрани такава трансджендърска пропаганда в българската образователна система и точно същи тия предатели. ПП, ДБ, СДС, ГЕРБ, ДПС, помярите, за които има хора в тази територия, в тази държава, за които са гласували. Аз просто не мога да ги разбера тия хора, дето са гласували за тях. Въпреки, че са малцинство, въпреки, че са избрани с по-малко от 20% от българския народ. Това пак е невероятно, че изобщо имат и толкова. Дори и 7-8%, както си призна Кирчо, канадеца на запис. Дори и толкова са и много. Тия хора малко замислите ли са, че ще унищожат, бе. Ще унищожат бъдещето ви на вашите деца. Вие нямате острови къде да избягате. Какво искате да се превърнем в следващата Украина и тук да съсипат и после да ревем като малумите украинци, да пълним гробовите и да пълним окопите за малумите американски помяри. Това ли трябва да се достигне? Колко тъпи и малуми трябва сте да умрете за някакви западни педофили, помяри, сатанисти, уроди, бокуци, ето 5 стотинки ни дават за вас. Значи единствената идея
НАТО да се разшири на източна Европа, беше точно тази. Да използват такова малумно източноевропейското земно население за пушно месо срещу Русия и да воюват с него. Защото знаят много добре, че западните общества няма да допуснат след Виетнам, след Ирак, няма да допуснат така масови партиди ковчези да се връщат в тях. Нито Англия, нито САЩ ще го допуснат и затова намерих тази схема да се разшири САЩ до границите на Русия и да воюват, да отправят провокации чрез източноевропейските си подели и васали, пинчери. И да ползват за пушно месо такива олигофрени като украинци, като нас, молдовци, поляци, балтийските там пинчери, шлюхи и финландци. Затова беше цялата схема, да се разшири НАТО на изток. Да се превърне Европа в бойно поле, да се сипи тотално, демографски, икономически и да се елиминира като геополитически конкурент на великата американска демокрация, на англосаксонците. Това е една от целите. То е толкова очевидно и не мога да повярвам как има тапаци и олигофрени, които да не могат да го схванат това. Това е цялата схема. Олигофрения. Мумущина. И затова правят всичко възможно, затова от години се обработва населението с някаква антируска пропаганда, вливат естествено за това милиони, не щадат никакви средства, милиони наливат с годините да обработва съзнанието, защото пропагандната и хибридна обработка, насъскването и демонизацията срещу врага, това е един от основните елементи в предшестващи войната и конфликт. И винаги е било така, исторически. Винаги се почва с масова пропагандна обработка на съзнанието, насъскване срещу въпросния враг, пълната му демонизация, прекъсване на всякакви контакти, затваряне на граници и никой не осъзнава за какво наготвят. За пълно унищожение, за жертвен огън, буквално Холокост. Това означава Холокост, думата Холокост. Жертвен огън. Жертвен огън на англосаксонските станински педофилски банкери и военно-промишлени комплекси. За такива като дементиралия педофил Байден и дементиралия му педофил син, наркоман Хънтър Байден. За такива изроди трябва да умираме. И стотици хиляди украинци, олигофрени, натъпкаха гробовете и умряха заради тази простотия. Мулщина. И още не могат да се осъзнават за какво става въпрос. Глупаците воюват ме. Пълна олигофрения. Това ли трябва да допускаме в България? До там ли трябва да се стигне? Да пълним гробищата за САЩ и лайнато, за хора, които никога не са наприемали за равни, никога няма да наприемат. Винаги ще бъдем източноевропейски туземци за тях. То малумния англосаксонец с разлика между руснак, украинец, българин, молдовец, румънец не прави. Това всичко му е една и съща източноевропейска туземска заган за него. Да мре там, да се бият помежду си и те да печелят от цялата тази работа. Те да вадат килипира. Това е бруталната схема, бруталната истина за геополитическата ситуация в момента. Значи аз за НАТО, за лайнато, за тагаренковци, за такива уроди, недоклани, помяри, пъпата, дъбата, кирчовци, мирчевци, помяри, абсолютни изроди, дегенерати, предатели, българофоби, значи аз трябва да мра. Не, допуснали са такова нещо да стигнем като Украйна, на първото нещо, което бих им направил, да ми изпразна по един пълнител в предателските му тикви, мумици. Не знам как още не сме ги осъдили тия, не сме ги подредили така както трябва. Тагаренковци, помяри пълни, изроди, буклуци, гнусни. Не мога да им гледам физиономите само. Изроди. Тия хора мястото не има на свобода, не има мястото да са живи изобщо за това предателство, което извършват. Това е потресаващо. Никога не съм си представил, че изобщо даже ще се стигне до такава ситуация в България при нас. И това го допускаме ние. И каквото лошо ни се случи, каквито злокобни съдбини на сполетят, всичко това ще си го заслужаваме. Заради тъпотията, пасивността, буквално с нашето съгласие, било то активно или пасивно, самия факт, че ги позволяваме тия уроди по такъв открит, брутален, груб, безпардонен начин, тотално самозабравени, тотално откъснати от реалността, тотално откъснати от България, от всичко, от проблемите. По такъв начин, че сме го допуснали това,
Заслужаваме си. Също както тъпите малумни украински шлюхи. Олигофрени. И още и може да се осъзнава. Това, между другото, украинците излезнаха бахте тъпия народ. Аз даже не съм очаквал. Аз мисля, че ние сме зле, обаче те да се докарат до такова състояние, да ми пълнат гробовете там за американския световен терорист, да се обърнат срещу брат си. Аз такова нещо не съм очаквал от тях. Абсолютно се оказаха, водят ранглистите на най-тъпите малумни народи. Малумни. И продължават да мрат. Вече сигурно над 1 милион са извън строя. Убити, ранени, извън строя във всякакъв смисъл, включително украинци. Тотално унищожени, 10 милиона избягаха от тази кочена. Те явно се оказаха по-умните, поне си спасиха живота и тук в България сумати украинци навсякъде. Айде, поне няма да я захранват тази военна машина, поне най-малкото, което е, че няма да мрат в окопите за САЩ, да им поставят това гнусно удоволствие на англосаксонските дегенерати и изроди. Поне това е утешаващо случай. За друго, какво исках да сегна? Да. За Запада, разберете, ние сме просто пушено месо. Едни източноевропейски помяри, които просто трябва да бъдат жертвени в името на англосаксонската политика. Нищо повече. И сега чувам пак някакви драми, футболни, ма занимават с шенгени, с глупости, олигофрении. Значи аз съм 8-5 набор и за този шенген, който ми говорят в момента, аз за него слушам от 5-6 класове. То шенген. Шенген. Какво ще ни реши това на нас, бе? Като сме най-бедната, най-умиращата нация. Поредната илюзия, поредните пропаганди с глупости на залъгват, ни пълнат главите. Поредните илюзорни и така спасителни пояси, шенгени. Все едно, като влезем в този шенген, не знам какво ще се случи. Ще цъфнем и ще вържем. Ще се възнесем направо в този шенген. По същия начин, по който смятаха много наивници, включително и аз даже, още преди да се осъзная, преди да се събуда в началото на 2000-та година, и аз тогава си храних някакви такива тапашки, малумни илюзии, че като влезнем в Еврогейския съюз, едва ли не ще цъфнем, ще вържем, ще се оправим, всичко ще стане мет и масло. И какво се оказа? Оказа се на една от най-големите исторически, геополитически грешки на България. Еврогейския съюз. Надявам се сега все повече хора да са отрезняли, да разберат в това кочина, в какъв капан се вкарахме. Буквално смъртоносен за България. Колония, буквално, да се превърнахме. Тази глупост я направихме. С този Еврогейски съюз, да им търпим сега джендърщините, изрощините и тиранията и глупостите. Предадахме си суверенитета и свободата в името на такива илюзии и също тази работа и с Шенген. Поредните глупости. Ще ни оправили икономиката, демографията или каквото и да било друго. Това Шенген. Не, тъпоти, ама ми го раздухват и другото, което е унизителното, което не мога да разбера. За какво са тикаме, като някакви цигани изпаднали, просто си за какво са тикаме там, където ни наискат очевидно, при някакви западни високомерни олигофрени, които никога, пак казвам, не са насмятали за равни нации, никога няма да насмятат. И ние се тикаме пред такива, като някакви простици. Значи човек трябва малко достоинство да си има. Малко себеуважение, елементарно достоинство. Там, където ни го искат, това е едно от основните права в живота. Не само в политически аспект и в човешки аспект. Някой като не те уважава, не те иска, не те признава за равен, ти не му се вреш, не му се навираш. За какво трябва да се унижаваш? Пълна олигофрения, пълна изруща. Потрес. Не, Шенген, ще наприемат ли така, като някакви бедни роднини, простици, цигани, някакви улични кучета, котета, седиме така пред порта. Приемете на, моля ви се, спасете на. Съм молен. До това останахме. Това е българи. Не знам какво да ви кажа. Всичко, каквото ще ни се случи, си го заслужаваме. Пак вината си е сяло наша и няма кой друг да виним. Самия факт, че ги допускаме тия малумници от ден на ден да вършат все по-големи и все по-страшни предателства и нищо не правим по въпроса, при положение, че отдавна трябваше да бъдат изметени с народен съд, с екзекуции даже, буквално. Те си го заслужават напълно и продължаваме да го допускаме, няма проблеми. Всеки си живее живота, пасивност, това е.
и ще си получим какво заслужаваме.